Добър ден, днес ще ви представя презентация за масивите в C++. Определение: масивите са структурирани тип данни, представляващ крайна редица от еднотипни елементи с пряк достъп до всеки елемент. Достъпът до всеки елемент се осъществява посредством името на масива и номера на елемента, наречен индекс. Масивът е статична структура от данни, защото по време на изпълнението на програмата не могат да се добавят или изтрият елементи. Деклариране на масиви дели се на три типа: тип, име и брой на елементите. Типа на елементите в масива нарича се базов тип. Името е самото име на масива. Броя елементите е самият брой на елементите. Тук съм дал и пример. Особеностите на масива: елементите на масива се разполагат в последователни клетки от паметта. Размерът на зададената памет е произведението от броя на елементите в паметта, необходима за всеки елемент. В програмата C++ индексите на отделните елементи винаги започват от 0. И в C++ не се допускат никакви операции с цели масиви. Инициализиране на масиви тук дели се на 4 типа: директно, при декларация без указване на размери на масива и от клавиатурата, като за всеки отделен начин съм дал по пример. Тези, които искат, могат да го снимат. Сума на елементите, пак съм дал примери. Сума на елементи и произведение на елементите. Това може да се пробва на програма C++, да се види как работи. Преброяване на положителните и максималните стойности в масива, като пак съм дал примери как се случва това. Има два типа търсене на масив, първи и втори начин. Тук съм дал малко по-дълги примери, има възможно и по-къси. Тези, които се интересуват, могат също така да го снимат. И това е.